51-годишният сириец Исмаил Шарха е един от първите, който се е записал в списъка като доброволец. Пенсионираният офицер от военновъздушните сили в Сирия казва, че помощта е от сърце и не иска нищо в замяна. Давам тази помощ, защото и ние сме страдали в Сирия и много хора ни помогнаха. Когато чухме за трагедията във Варна и Добрич и ние решихме да помогнем. Така сме възпитани, да помагаме на нуждаещите се, без да очакваме нищо в замяна. Още много бежанци искат да помагат на пострадалите от наводненията, но не могат да напуснат лагера, защото нямат статут. Като Мухамед Абдула, който е съгласен да работи дори и под охрана. Ние видяхме тежки ситуации и съчувстваме на бедстващите. Човек не може да ни помогне, като вижда тази ситуация и тези страдащи хора. Заради липсата на статут от предварително изготвения списък са отпаднали около 40 бежанци. Според директора на лагера, компромис не може да бъде направен. Право на работа в България имат само тези, които са български граждани. Вече тези, които са статут за български граждани и ние носим с всичките последствия. А тези, които не са все още, които не са получили статут, нямат право да работят. Доброволците ще помагат при разчистването и възстановяването на пострадалите от наводненията райони, колкото време е необходимо. Те ще заминат с автобус, осигурен от БЧК. Червеният кръст ще осигури храна, а настаняването е поето от фондацията на Янг Бари.